Да се завъртим, че тук много реклами ни влизат. Кажете ми, вие в Стара Загора ли си? От Стара Загора живея. Как е карате тук в Стара Загора? Долу-горе. Изкарваме. Какво ще рече това долу-горе? Кажете ми, какво ви харесва и какво не ви харесва? Никой ми харесва. Пенсионер човек, какво да му харесва? Харесва ми. Имат заведение, но... Разходчица, кафенца и муабети с приятели. Друго няма. Добре, и според вас, вие сте пенсионер, дълги години живеете тук, имате преки впечатления. Според вас, какво е важно да се прави, за да може града да върви напред? Най-важното, колите ни паркират къде трябва. Не е като преди застанал точно на пешеходната пътека, не може да миниш. Оставил на пешеходната пътека и това не е само хубавото. Другото, града е хубав град. Вярно, че е хубав града. Даже знаете колко е приятно тук да се разходи. Ние обаче в София се видяхме, аз помня съм от София, се видяхме в чудо. Насекъде редат едни кочета само и само да се справят с този проблем, дето всеки си спира къде си иска. Ама тук проблема не е ли малко в това, че това малко е свързано с менталитета ни, не уважаваме правилата? Точно така. Това е от нашата култура. Преди имаше, сега може би няма както трябва. Ходи, взима колите деца на паркинги платени, а другите деца спрели точно на стопа, да не можеш да видиш откъде да минеш, защото и аз с кола се движа, тях не ги барат. Как бихте определили човек, който най-безотговорно си спира колата и примерно майка с количка и дете не могат да мине и да могат да върви? Не могат да минат, как? Те си имат власт, заради това и правят така. Чакай, да не ви разбирам. Какво за? Имат власт. И заради това безразборно спират където си искат, изпреварват както от лявото изпревари, зави надясно. Мини колонта зави надясно. Това няма така... култура. Може би преди се правят 3 месеца курсовете, сега набързо минат курсовете, там ли няма възпитание, не мога да ви кажа. Възпитанието много добре се постига, като се санкционира систематично. Щом си нарушил правилата, санкция. Санкция, ама те имат много пари и много не ги. Такова. Какви пари? Който спират и който заобикаля закона, то не го заобикаля, като спред приятели има пари, има, дава, не мисли и зато и стават катастрофите. Чакайте сега. Този, който санкционира, не трябва да взима пари. Знаем, че го правят. Излезе сега една статистика, че 90% от българите смятат, че в съдебната система и полицията си взимат някакви пари, такива не е регламентирано, но... Съдебната система няма нищо общо, да речем, с тия, дето нарушават закона. Добре, чакайте. Щом трябва да го санкционира? Що му взимат парите? Що предпочитат да вземат парите, вместо да му направи акт? Не знае тази работа, не мога да се обясня. Добре, не искате да ми кажете, аз няма да ви притеснявам повече. Хубав ден. Приятно много.